Твоя БМВ-то? БМВ-то твое ли? Мое, да, мое. Тръгни го, гледаш, Югово го собираме, погрешно си паркиран, ти си втора тура. Молим! Тръгни го, погрешно си паркиран, гледаш го, взимаме Югото. Само пробвай да го дите, защото въртим телефон, има си да лета да работа тука. На кого бе ти два телефона? Дигам телефон сега, има на си да лета да работа. Какво си замишляш бе ти, шо ако сте 25% мислиш на глава, може да не се качувате? Кома 17, 25, кома 17. Кома 17, спущай Югото. Спущай Югото, монтираме ме, така ти кажем на тема, ако се... Абе, ай, спущай Югото, ова ме, два телефона ки ми вършиш. Ай, баш да видам, свърти два телефона да видам. Баш да свъртам, баш да свъртам. Баш да видам, спущай Юго, лее. Монтирай БМВ-то, одма, одма. Два телефона. Монтирай БМВ-то, одма. Пакуй! Хайде да те видам сега. Застани ме! Ао! Застани ме, ао! Казвате ли ми колата ми взем? Ева ти го... Моята кола взем, ева! Казвате, кой ще ви шо направи? Епа ти, дечко, защо си паркирал тука, бе? Ова държава има закон! Знаеш ли ти това? Ако не го знаеш рупата от закона, защо паркираш така? Ха-ха, види го! Мале. Айде, ако сакаш да те пребацвам до негде, айде. Ай, вози по-нема.